Аз бях трета кола на стоянката, обаче с комби, с голяма кола. Те всеки хванал във всяка ръка по няколко турби. В турби, орнот в турби. Пазарували, явно от сутринта сигурно са отишли да пазаруват, за да ги напълнят тия турби, бая време се иска. И той самичък, нашия с три каки. И аз така си го загледах без да искам, защото си викам завалята с три девойки. Той до сега, явно от сутринта, дошли са на почивка, младежи, иначе студентска възраст. 20 и нещо. И си викам, това момче ще си изкара готино почивката. И идва нашия. Избраха мене, аз нищо трета кола, защото повече им трябва, много багаж. Покупки, пазарували нашите. Викам, откъде ли са, европейски ли такъв? И то отваря вратата. И такъв на английски. Excuse me, how much is to the hotel? Как се казваше хотела, бе? Allegro. И аз, понеже ги чух, че на български ги питах, нали? Как се казваше хотела? Викам, явно са наши. И викам, кой хотел? И той, Allegro. Викам, до Allegro, той, yes, how much is... Явно не усеща, че му говоря на български. Защото ушашай се, не очакваше да съм българин. И аз му викам, максимум 10 евро. Викам, няма да има и 10 евро. Но на български, защото ясно, че са българи. И той се обръща към тях. 10 евро максимум. И те така го гледат. Ми хубаво, айде, давай да се качваме. Те ме погледна, слязах, отворих багажника, натоварихме торбите, тръгнахме към хотела. Аз седа така и си викам, този човек шапка му свалям направо. И нашия седи така и така прави с пръстите. Да ви попитам, какво ще правиме сега? Никакъв отговор. Те отзад седат и едната вика, ма това червеното по-добре ти седеше, мисля, нали, че... не да знам, аз, нали, извинявайте, само искам да ви попитам просто, какво ще правиме сега? Те пак мълчат такова, нали, той... Да не питам, така ли? Абе, Марто, какво има сега? Нищо няма, просто питам, какво ще правиме? Какво ще правим? Ще видим какво ще правим. Добре ли, аз просто питам какво ще правиме. Не, нищо лошо. Ма не се изнервяш. Аз не се изнервям. Аз просто питам какво ще правиме. Какво има толкова? Питам какво ще правиме. Ама добре бе, не се изнервяй, човек. Аз не се изнервям. Аз абсолютно спокойно ви зададах най-нормален въпрос. Просто попитах какво ще правиме. Какво има? Но спокойно вече. Спокоен съм! Аз съм спокоен! Виж, Маргарита, аз съм спокоен! Спокоен съм и задавам абсолютно нормален въпрос. Абсолютно. Нищо. Питах просто какво ще правиме. Кажете, можем да... ще продължиме да се разхождаме. Викам се веднага, до тук колкото е издържал, готов обаче, нали? Така, сигурно какво ли си вика? Сега, ако кажат, мяри, дай, ще продължим да се разхождаме. Ама такива си ги мисля и ми става смешно, пак то въобще не е смешно. Викам, али, хем го съжалява, хем е смешно и така карам, защото той пък до мене и като говори с тях, се обръща така да говори и право в ухото ми. И само дали... Марто, значи така като почне. Какво почвам? Аз просто попитах какво ще правиме. Кажете, няма да правиме нищо. Кажете, ще се разхождаме пак. Разбираш ли? Кажете просто, няма да правиме нищо. Няма никакъв проблем. Няма проблем, ама има проблем. Може и да има. Обаче няма проблем. Няма проблем. Добре, айде, успокойте се. Аз съм абсолютно спокоен. Задавам спокоен
Въпрос. Защо решаваш, че аз съм изнервен? Аз просто питам какво ще правиме сега. Просто попитам какво ще правиме сега. И си вика, майко, това момче. Ще да му кажа, на тази почивка ще починиш мой. И така се да вече и той тук крещи в ухото ми. Колко е спокоен. И така пита, слава Богу. Слава Богу. Стигнахме. Чакай, че. Само като се сети направо ме заболява в ухото тук. И той излезе 8 и нещо. И аз викам, 8 евро са окей, благодаря много. На български естествено и той така гледа. Ама така имам чувството, че вдишва дълбоко, издишва и сега не знаех. Така като ме погледна, иска да ми шибне един ли, да ми каже, че е спокоен ли, че няма проблем ли. И аз не знам, седа така и чакам и се притеснявам. Седа така и притеснявам се да не взема се разхиля, ще се обиди момчето. Пак аз хем го съжалявам, хем това. И той е така, нали викам 8 и нещо. Викам 8 евро е добре, сега много отстъпка ми прави. Той е така, гледа. Вади 10 евро. Да, ми ги така. Thank you! Викам, благодаря. И той така продължава. И слязах, отворих, нали, вземаха да разславят. Те момичета явно усетиха, че съм българин. И аз така споглеждам и с едната, нали, подавам турбите и викам, приятен ден и хубава почивка. И така, приятен и спокоен ще бъде денят. И на вас ви пожелавам приятен ден и викам, айде, довиждане. И така то не, че ние ги нямаме тия почивки, дет може да починем на тях, ама както и да е. За този беше.